По време на Втората световна война Германия притежава технологично най-модерната армия в света. Оръжия като самолет-изтребител, бомбардировачи и насочвани снаряди, създадени с една цел – да помогнат на нацистите и техният лидер Адолф Хитлер да си проправят път през Европа и да създадат Трети райх или империя, с която планират да управляват света. Дали, както някои вярват, Адолф Хитлер е правил плановете си за тайно господство с подкрепата на извънземно знание? Имало ли е извънземна намеса в нашата история? И ако да, каква е връзката с нацистите, Хитлер и Втората световна война? Ще разберем заедно в новият епизод на Скритата реалност. Добре дошли! От историята, която е достъпна, знаем, че немците направили две невероятни оръжия. Едното било бомбата Фау-1, което всъщност е първата летяща бомба. Второто било Фау-2, първата балистична ракета. Немската ракетна програма била с години по-напреднала от тази на съюзниците. До края на войната вече развивали А-10, познат като ракетата Нью Йорк. Освен тези оръжия обаче има сведения, че Хитлер и Химлер са имали мании по екзотични технологии и летящи чинии и успели да създадат апарат, задвижван от специално проектирани реактивни двигатели, с които да преодоляват гравитацията. Но как са успели да постигнат всичко това? Дали не са получавали капитали извън своите възможности? Или са били напътствани от, както някои други теории сочат, от други извънземни сили? Хитлер е казвал, че разполагат с най-високотехнологичната технология, с която ще имат превес във Втората световна война. Но кое е давало такава увереност на Хитлер, за да заявява пред народа си, че ще бъде този, който да превземе света? През 1970 година НЛО изследователят Алан Гринфилд твърди, че се е срещал с ракетният експерт Вернер фон Браун, докато е изследвал разсекретени файлове във военно-въздушната база Райт-Патерсън. Когато го попитал как са успели да развият толкова много технология за такова кратко време, ученият погледнал към редицата с НЛО файлове и казал: «Получихме помощ от тях». В книгата си от 93-та «Тайните общества и тяхната сила през 20 век» Ян Ван Хелсинг разказва за странна катастрофа в Немска гора, случила се през 1936-та, 3 години преди началото на Втората световна война. Според Ван Хелсинг, жителите на малкият град Фрайбург се събудили от силен звук, наподобяващ разбиващ се самолет. Но когато следователите разследват катастрофата, намират странен дискообразен обект, а вътре били телата на извънземни същества. Ян Ван Хелсинг също така твърди, че няколко часа след катастрофата, войските на Хитлер прибират падналия кораб и останалия мъртъв екипаж в тяхната секретна база в замъкът Вевелсбург. Смята се, че там нацистските учени започват да пресъздават технологията, открита в падналият кораб. Дали наистина обаче този извънземен кораб е съществувал и възможно ли е изобщо да се пресъздаде технологията, която той е оставил? Има учени, които твърдят, че са чели доклади с анализи за кораба и двигателната му система, като най-голямото предизвикателство е било това какъв енергиен източник е използвал и на какъв принцип е работел. Според доклади, открити след войната, немските учени започват да експериментират с антигравитационна технология малко след предполагаемата извънземна катастрофа. Един от тези учени е бил австриецът Виктор Шаубъргър, който е изобретателят на революционният вихров двигател. Този двигател е основата за по-късните СС експерименти в Полша с прословутото устройство камбаната, за което се смята, че е създавало междуизмерни разломи в пространство-времето. Идеята на Виктор Шаубъргър е да използва движението на въздуха. Въздухът да се движи по специфичен начин, така че устройството да е издърпвано, а не избутвано.
Виктор Шаубъргър изобретява двигател тип Vortex. Това е трябвало да бъде някаква двигателна система, монтирана на подводница или самолет вертикално, за да създаде поле, което той е нарекал биологичен вакуум, а самолетът или подводницата трябва да бъдат засмукани в това поле. По това време, идеята на Виктор е изглеждала революционна и е вярвал, че е преоткрил древна технология. Така, комбинирайки вортексовата технология и предполагаемият катастрофирал кораб през 36-та в гората, през 39-та немските учени създават свои кораби с формата на летящи чинии и ги наричат Haunebo. Първите прототипи били с диаметър от 25 метра и имали екипаж от 8 човека. Haunebo били с класически дизайн на летяща чиния с купол и прозорци отгоре, с един голям купол отдолу. В края на 42-ра бил завършен Haunebo 2, а малко по-късно и 3, върховото постижение на немските летящи дискове с диаметър 71 метра, като достигал близко земна скорост най-малко от 7000 км в час до 40 000 км в час. Вирджил Армстронг, бивш агент на ЦРУ и зелена барета, разказва, че по време на Втората световна война германските летящи дискове можели да излитат и да се приземяват вертикално, а също и да завиват под прав ъгъл. Достигали 3000 км в час за кратко време и били снабдени с лазерно оръжие, което успешно пробивало броня с дебелина 10 см. Но колко хора всъщност от режима на Хитлер са вярвали в съществуването на извънземни същества? Колко близо са били до фюрера и колко далеч са стигнали в това да осъществят контакт? Да погледнем за малко символът на нацистка Германия – свастиката. Тази проста, на пръв поглед, четиристранна фигура е основният символ на режима на Адолф Хитлер. Но корените й крият съвсем различно послание, което е на повече от 3000 години. Свастика е санскритска дума от Древна Индия, означава белег за късмет. И същият символ е намиран не само в Древна Индия, но и по целият свят в много древни култури, като започнем от Египет, Иран и стигнем чак до американските култури. През 30-те години Адолф Хитлер и нацистите са използвали свастиката да символизират арийската раса и нейната борба към победата. В древните санскрит текстове се казва, че символа свастика е свързан с извънземни същества като индуистският бог Брахман. Често е използван за преклонение в храмове, посветени на извънземни същества. Свастиката присъства в легендите на хора по цял свят и теорията е, че символът има магическа сила, даден е на хората от извънземни и използвайки този символ, те са щели да отблъснат враговете си, да отблъснат злото, като им дава силата не само да оцеляват, но и да станат покровителни. Позволявам си да ви прекъсна тук, за да ви напомня, ако имате желание да се абонирате за канала и да споделяте епизодите на Скритата реалност и останалите с вашите приятели, познати и любими хора. По този начин, освен че те стават по-достъпни за всички, вие, както и аз, можете да предизвиквате тези около вас най-вече да търсят повече и да мислят, като правят връзки от всичко с всичко. Защо му е на Хитлер да избира свастиката като свой основен символ? Дали самият той не е вярвал в съществуването на различни светове? Съвсем не е тайна, че самият Адолф Хитлер е бил обсебен от древни технологии и древни цивилизации и всички хора най-близки до него са вървели по същата пътека. Има документи, в които се намира, че той е бил обсебен от окултното знание, но най-вече от това самият той да придобива познание постоянно. Една от основните групи хора, съветващи нацистските лидери, е било тайно общество, известно като ВРИО. То е било основано през 21-ва в Берлин, а негов основател е професор Карл Хаусхофер, директор на Института по геополитика към Мюнхенският университет. Негов ученик е Рудолф Хес, съмишленик и приятел на Хитлер. Когато през 1923 Хес и Хитлер попадат зад решетките след неуспешният Мюнхенски преврат, Хаусхофер става чест техен посетител. Там тримата са разполагали с достатъчно време и уединение за безкрайни дискусии относно феномена ВРИЛ и контактите с същества от други планети. Обществото ВРИЛ взема името си от научно-фантастичен роман от 19 век, написан от Едуард Боулър Литън, наречен Силата на идващата раса.
него, Боулър Литън описва могъща, господстваща раса и древна мистична енергийна форма, известна като Врил, която може да бъде овладяна и контролирана. Интересно е да отбележим, че Едуард Литън членува в херметичният орден Златната зора. Затворено общество, възникнало от английският клон на Розенкройцерите. Като високопоставен негов член, най-вероятно Литън е имал огромни езотерични познания, които поднася на света под формата на роман. Не за първи път, като се смята, че само онези, които са посветени в древността и дълбочината на познанието, наистина ще приемат и ще разберат посланията, кодирани в романа. Според романа, така наречената енергия Врил се излъчва от черното слънце, описано като голямо кълбо, съставено от първична материя. Тази материя може да съществува само в центъра на земното ядро и служи за отдаване на светлина на подземните хора. В продължение на цели столетия, черното слънце е било почитано като собствено божество и като източник на неизчерпаема и недоловима, безкрайна енергия, божествена светлина. Врил обществото взима името си от тази енергия, която е по-известна като жизнена енергия, чи, ки, ци или прана. Тя е във всеки един от нас, всеки един от нас разполага с нейната сила, въпрос на тренировки, въпрос на отдаденост и въпрос на това да не спираме да търсим. Врил обществото е вярвало, че тази енергия Врил е можела да захрани машини и устройства, и те са искали да я използват за дисковидни кораби, летящи чинии. Те вярвали, че могат да овладеят тази енергия, защото били преки наследници на извънземни от слънчевата система Алдебаран, които дошли на Земята в далечното минало. Хората от тази чиста, господстваща раса били известни като арийци. Те вярвали, че арийците са наследниците на извънземна раса и те били предопределени да бъдат господстващата раса на Земята. Членуващите в тази общност споделяли виждането, че преди много хилядолетия тези, които сега обитават недрата на Земята, са господствали на повърхността й. След опустошителната война с друга извънземна цивилизация обаче, те са били принудени да се преселят във вътрешните слоеве на планетата. Дали това е възможно да са вече познатите ни атланти и лемурийци, или пък са по-стара извънземна цивилизация, която е създала Лемурия и Атлантида? Посветените в тайните на силата на Врил споделят, че много скоро светът ще се превърне в такъв, какъвто ни най-малко очакваме и ще бъде много различен от това, което е бил преди. Цитирам, казват, че господарите ще излязат на повърхността на земята, която им принадлежи. Какво означава това? Нека всеки сам прецени за себе си. Тези, които не успеят да овладеят силата Врил, ще бъдат поробени. Овладяването трябва да стане посредством метода на вътрешната концентрация, аналогичен на методите на окултните учения, йезуитите и тибетският будизъм. Считало се, че този метод бил наследен от древните атланти и правилното му приложение би трябвало да реактивира силата, която е дълбоко заложена във всеки истински ариец. Това е било отчасти оправданието на нацистската политическа партия да затвърди арийското превъзходство на планетата Земя. Така организацията Врил набира сили и популярност, а нарастващият брой членове изповядват идеята, че който успее да овладее силата Врил, той ще бъде господар на себе си и на хората около себе си, както и на целият свят. По времето си на съществуване организацията се радвала на значителен интерес, а членството в нея се припокривало с такова в друга тайна организация – обществото Туле. Двете имат сходни идеологии, които съвместно поставят началото на нацистската партия. Говори се, че членовете са били командира на СС Хайнрих Химлер, ръководителят на военно-въздушните сили Херман Гьоринг и ръководителят на нацистската партия Мартин Борман. Основната цел на обществото Туле е намирането на произхода на арийската раса. Туле е страна, чието местоположение гръцките и римските географи определят в Близкият Север, днешна Скандинавия. А според съвременни мистици, Ултима Туле е изгубена древна държава в най-далечните северни области, близо до Гренландия и Исландия, и вероятно е столицата на първия континент, населен от арийците. Нейният символ е свастика, завъртяна обратно на часовниковата стрелка.
Приема се, че жителите на Туле първоначално дошли от съзвездието Алдебаран. Ранните обитатели дълбаяли с големи машини гигантски тунели в земната кора и в крайна сметка се заселили в регион под Хималаите. Това е царство, познато като Агарта. Източните митове и предания за подземния свят разказват често, че земята на повърхността ще преживее някакъв голям катаклизъм и ще изстрада една ужасна война, която ще завърши с земетресение. Други природни катастрофи и изместване на земните полюси ще ли да предизвикат смъртта на 2/3 от цялото население на планетата. След задаващата се последна война, всички подземни раси с останалите на Земята ще ли да се обединят единно и заедно да дадат началото на новата златна епоха на планетата Земя. Говорим за след много-много години от сега, според тях. Обществото Врил е вътрешен кръг на обществото Туле, а някои говорят, че самите те са работили дори с американското правителство по време на Втората световна война. Според някой, нацистите овладяват могъществото на Врил и с негова помощ през 42-а кацат тайно на Луната, където построяват база, която е по-късно разрушена от американците. Един от най-великите ракетни експерти, Вили Лей, разкрива пред света съществуването на тайното Врил общество през 47-а, като предполага, че още през 20-те години на 20 век кръгът Врил успял да установи контакт с подземна човешка цивилизация, както и телепатична връзка с представители на извънземен разум. Най-вероятно предполагаемата среща вдъхновила и просветила членовете на тайното общество в достиженията и възможностите на техният философски и технологичен прогрес. Когато нацистската партия идва на власт през 1933 година, обществото Врил ентусиазира Хитлер и групата около него да тръгнат на няколко пътешествия за древни технологии и древни останки от нашите предци. Немските учени и изследователи претърсват планетата за древни текстове и реликви като свещения Граал и Кивота. Според легендата, тези библейски артефакти съдържат мощни енергии, които могат да бъдат впрегнати и използвани като оръжия, а Хитлер специално е бил обсебен от това да намери Кивота. В щаб-квартирата си в замъка Вевелсбург, СС командира Хайнрих Химлер, водел медиуми, които твърдят, че могат да се свързват с извънземни същества. Една от тях била влиятелна членка на Врил обществото, наречена Мария Орсич. Мария Орсич била начело на група от жени, известни като Врилижен или женските членове на Врил. Те били много красиви жени, които оставяли косите си много дълги, защото смятали, че дългите коси ще действат като антена към универсалната Врил енергия. Те вярвали, че извънземни сили, нечовешки, били тук първо на Земята и идеята за летящите дискове била предложена точно по тази линия. Те вдъхновили Шал Бъргър, те вдъхновили и други изследователи да повярват в това, че тези дискообразни образи могат да бъдат създадени и могат да се движат чрез антигравитация и левитация. Германците са успели да развият технология, която е била далеч по-напреднала от тази на съюзниците, което наистина давало съмнение на хората, че извънземни са им помогнали. Има един цитат от Херман Оберт, който е участвал в немската ракетна програма. Той казва: «Помогнаха ни хора от чужди светове». Възможно ли е нацистите да са се свързали с извънземни същества? Ако е така, може ли те самите да са получили още повече напреднали знания? Колко близо е стигнал Хитлер в това да построи най-смъртоносното оръжие, познато на човека? Уилям Томкинс е бивш офицер от американските военно-морски сили, който през Втората световна война събира и оценява информацията, идваща от секретните служби. По онова време техните шпиони следели актуалните разработки на германците и подготвяли доклади за военно-морските сили. Информацията, която Томкинс научил от тях по време на войната, публикува за първи път през 2016. Според него, германците получавали информация от рептилиите. Именно те стартирали програмата, те били създали, подкрепили германците и им дали НЛО разработките. Томсън твърди, че съществувало споразумение, сключено между рептилиите, Хитлер и частите на СС.
Томкинс разказва, че по време на Втората световна война немските учени изследвали анатомията и ДНК-то на човека и в крайна сметка, интересният момент, че са стигнали до решение за удължаване на живота и подмладяване. Твърди се, че още тогава може ли да повлияят на човешкият организъм да живее поне още 40 години. Представяме си за какво става въпрос сега. Но освен това, германците имали разрешение от рептилоидните същества да изготвят по образец лазерни уръдия за летящи дискове. Томкинс говори за получени от тях общо 13 типа различно и чисто ново въоръжение. За тези модели не разполагали с технически планове, но на място винаги присъствали рептилии, които изглеждали точно като хората и съветвали германските инженери при разработването на конструкцията. В тайна лекция през февруари 1942 немският физик Вернер Хайзенберг говори за сграда, съдържаща ядрен реактор, който да може да контролира деленето и да позволи превръщането на уран в плутоний. Казано на разбираем език, това е начинът, по който атомната бомба работи. Хитлер вече е бил на косъм от това да притежава атомна бомба. Но тогава немците неочаквано спират да се опитват да я направят. Въпросът е защо? Повечето историци смятат, че било заради високата цена и точно това страхът да не загубят войната. Нека не забравяме огромния фактор, че по време на Втората световна война това е било най-важното нещо. В крайна сметка да имаш преимущество, да доминираш и да покажеш, че разполагаш с сила. Това се случва като побеждаваш. Точно поради тази причина историята помни победителите. Не помни тези, които са загубили. Други предполагат, че немските учени не са притежавали нужните знания или може би са саботирали проекта от страх какво Хитлер може да направи с това ново оръжие. Възможно ли е нацистските учени да са се фокусирали върху дори по-напреднало оръжие, такова, което ще позволява на армията на Хитлер да пътува през времето и пространството? Чували ли сте за камбаната? В отдалечената долина отвъд Лудвиковице, Полша, в долина, която е била завладяна от СС и е превърната в секретно, силно охранявано изследователско и индустриално съоръжение, се намира странна кръгла структура, известна като хенч или мухоловка. Смята се, че тя е била използвана за тестове на нова супернапреднала машина, известна като камбаната, може би най-секретният проект на Третия Райх. Толкова е бил таен, че дори не се е знаело колко се е споделяло и на самият Адолф Хитлер. Има изключително много доказателства на всички известни немски учени по онова време, които са работили върху кораб с форма на камбана, който е използвал електромагнетизма в своята двигателна система. Някои биха казали, че това е оръжието чудо. Толкова мощно, че дори и в последните минути на войната, когато съветската армия наближава Полша, то е можело да промени целият курс на войната. Оцелели скици описват камбаната с керамично покритие и с размери от 3 метра височина и 1,5 метра в диаметър. Дизайнът обаче е в противоречие с днешните аеродинамични принципи. При движение тя ще покрива големи участъци във въздуха и формата, вместо да помага за ускорението, ще забавя. Може ли тогава камбаната да не е била нов вид летателен апарат, а нещо друго, например машина на времето? Но възможно ли е въобще пътуване във времето? Според роденият именно в Германия физик Алберт Айнщайн, теоретично хората са способни на това. Специалната му теория на относителността показва за първи път, че времето може да се забавя, когато се движиш много бързо. И това оказва влияние при движението ни към бъдещето. Според Айнщайн, ако се движим по-бързо, времето за нас ще тече по-бавно и по този начин ще се озовем в бъдещето от линейна гледна точка. Това е един от по-предизвикателните аспекти в теорията на относителността на Айнщайн, но осмисляйки него, според това, което познаваме, ако успееш да изкривиш време-пространството по такъв начин, то би трябвало да се озовеш назад в времето, но ние самите сме коментирали вече процеса за време-пространството в предишните епизоди, как всъщност това се явява различно минало, макар и доста сходно като форма и структура.
Няма записи, показващи, че камбаната е използвана по време на войната. През пролетта на 1945 година немската военна кампания се проваля. Докато съюзническите армии напредват към Берлин, немските учени и инженери изоставят лабораториите си. Търсенето на Хитлер се проваля. Целият проект, свързан с камбаната, заедно с командира генерал Ханс Камлер, внезапно изчезват. СС генерал Ханс Камлер е щял да се предаде в замяна на имунитет. Но в края на войната много от главните членове на нацистската партия, включително Камлер, изчезват, като някои от тях така и не са намерени. Въпреки това, къде са избягали и какво са успяли да вземат със себе си? Дали Камлер и други нацистки учени в крайна сметка са използвали пълният потенциал на камбаната и са успели да се придвижат през време пространството? Може би на друга планета, може би на някоя от секретните им бази на Южният полюс. Загадките винаги продължават, а въпросите стават все повече и повече, с все повече и повече неясни отговори. Въпросът е да не спираме да търсим, като сме сигурни, че един ден в нашето постоянно търсене, рано или късно ще стигнем до отговори. Поклони благодаря, че изгледахте и този епизод на Скритата реалност до края. Какво мислите? Напишете долу в коментарите. Това е една изключително интересна тема, която събужда много предизвикателства в нашите умове. Да го оставим така за сега. До следващия епизод.